Задължително трябва да се пробва. Здравейте, аз съм шеф Миро и днес ще сготвим хляб от червена леща. Хляб от червена леща е без глутен, без брашно, страхотен на вкус. За целта ни трябват 250 грама червена леща, 2 яйца, 1 бак пулвер, 2 лъжици кисело мляко и малко мазнина. Накисваме лещата за около 4-5 часа, след което я пасираме с яйцата, киселото мляко и мазнината. След като сме я пасирали, добавяме бак пулвера, разбъркваме, изсипваме в формичката за хляб и печем 180 градуса за 35-40 минути. Кухнята скачам с нова идея, да направя точно за нея. Накисвам червената леща за няколко часа, блендър върти, прави трохи, тесто безбрашно, чиста работа. Сол и вода, малко алхимия, фурната пука, пиротехника. Хляб без глутен, рима на върха. Златен на цвят, хляб от леща, бит за уста. Я ми редя здравословна следа. В кухнята скачам с нова идея, раб да направя точно за нея. Накисвам червената леща за няколко часа, блендърът върти, прави трохи, тесто безбрашно. Промокода Miro10 още е активен. Ако искаш да се здобиш с една от тези готварски книги, може да посетиш сайта, който ще оставя в описанието и да си поръчаш с промокод Miro10 за 10% отстъпка.